Не, ти дори не си премиер сега, не дай да поставяш условия. Крайна сметка и ние можем да те обвиним, че си лъгал за много неща по време на управлението. Ето господин Христо Иванов, Кирил, чакай за секунда. Той каза преди две седмици пред Ивелин Николов, че нямате господин Иванов идея какво е правено по времето на правителството на господин Кирил Петков и че някой трябва да носи отговорност. И сте бил шокиран от това, което сте чули, казано от служебния министър Росен Христов. Ще носите ли господин Иванов ви отговорност за стореното по време на управлението на господин Петков? Но не пред господин вас. Петков. Ще носим отговорност, но не пред вас. Аз съм избирателка. Аз съм гражданка. Не ваша. Вие не, никога не бих била ваша. Аз съм журналистка. Ще носите ли отговорност, ви питам. Господин Петков, за чем горб? За чем горб искам това? Малко ли е важно да ни обясните на нас, храбрия български народ? Носите ли отговорност за правителството, което беше? Вие също не сте българския политически елит. Вие сте, може би, какво културен партньор на олигарха Бобоков или на Маджо, не знам какво точно. Но ще ви питаме, Кириле, за Gemcorp трябва да ми отговориш. Ужасни са за вашите заглавия. Аз ако с вас имахме един разговор, на този тип... Говорим и на ти вече, да, говорихме с, на ти. С този тип заглавия, лъжливи новини, няма как да обърнем внимание на вашата мнение. С най-големия респект... Не, тя не е моята медия, защото аз имам медия, каза се 5G медия, България Нюз. Аз съм просто гостуващ телевизионен водещ. Да, добре. Ти имаше разговор с Недялко, казал си му същите тия неща. Не можеш да поставяш тези условия. Кажи какво е лъжа. Не, кажи, моля те, кажи какво е лъжа. Каза ти, когато се видяхме с тебе на 11 октомври. Обаждай ми се всеки път и ми казвай, когато нещо е лъжливо и фалшиво. Кажи ми само, моля ти се, кой запозна, Асен Василев и Александър Николов с Атанас Бостанджиев. Как започна цялата история Gemcorp и защо ти се отказа от нея? Това е Борисовка, това се нарича Борисовка. А не, без тия. Моля те, няма да ме обвиняваш, защото когато ти си живяваш живота, мене ме разнасяха по... съдебни зали, защото се борех за извращенията във всяко управление и на Борисов, включително и твоето. Кой запозна Асен Василев и Александър Николов с Атанас Бостанджиев? Как започна цялата история с Gemcorp? Кириле, ще ти изчакам. Ще те изчакам пак. Без лъжа. Не казвам с лоши новини. Без лъжи. Стартира от кога това? От днес мога да ще. Добре. Може ли ти два месеца да не лъжеш, да не продаваш кодове, да не правиш политически бартери? Мислите ли, че... Чувате ли? Ама, само аз мога да те улича в лъжи, Кириле, или в скриване на истината. Добре. Виждате ли сега? Не, виждаш ли ти сега? Свашко... Нищо не искаш да ми кажеш за Gemcorp, не искаш да ми кажеш за ББР. След два месеца ще се върна от Лондон и ще съм тук да говоря с